Днешното видео ще играем Minecraft Pocket Edition. Ще продължим с поредицата. Надявам се да ви хареса. Все още не съм си... Ако искате, мисля да започна една поредица на рафт. Не истинския рафт, но... Какво? Хора, нещо си... Имам се изтрили всички, защото нещо ми стана с Майнкрафт и го инсталирах. Веднъж ще започнем нов свят. Така, сега продължим и да. Мисля да започна една нова поредица на Raft Survival. И ако искате, пишете долу в коментарите. И може да започнем една поредица. Така, сега нека да започнем с видеото. Явно, както виждате, трябва да започнем всичко на ново, защото света се е изтрил. Така. Добре, сега нека първо съберем малко дърво. За да ни хабиме с всичко дърво, сега ще си изчупа само това дърво и ще си направя всичко нещо. На такива просто ще направя един крафтинг тейбъл и една мотика, за да мога после да си направя всичко каменно, да не хъба нещата. Просто няма смисъл. Така. Упс. Обърках се. Така. Сега. Нека направим дъски. Така. Един крафтинг тейбъл. И пръчки. Така. Така, нека си направим само една мотика. Така. Така. Добре. Така. Като вика, там има коза. Ще убием с мотика, защото мисля, че ще даде повече от живота й. Не кажа нанесла по-силно. Да. Така дехме навън, добре там видях една коза, защото според мен най-важно първо ще направя легло, защото като си да направя легло вече гордо няма как, няма да толкова лесно да умърна, защото дори нямам къде си сложи легло, тук стане тъмно и слегна да спа, за да мога... Пусна съм вълната. Така. Сега. Нека изкопаем една дупка, за да може да вземем малко камък. Добре, тук май това гравел ли е? Не, да намериш на камък. Така. Но тук не знам, че има само... Аз казах това въобще. Тук няма много камъни. Мисля, тук ще направя къщата, но... Явно не стана, но няма нищо. Може да продължим се тук да копаем и да си направим общо взето тук да не е къщата. Но не е сигурно дали ще сложим тук. Така, нека само за сега това ще не е къща, после може да правим друга къща така. Сега ще направим един меч на брадва и една мотика.
Имам дървена мотика, но дървото няма така. Да кажа, няма да използвам много. Сега ще използвам докато се щупи. И после ще сменя. Така, нека сложим меч. Така. Не безкаме на всеки случай. Добре, сега ще отидем да вземем малко дърво. Обаче... Така. До сега тук ще не е къщата, може би. Така. Сега ще отидем за малко храна и дърво. Така. Запър се тук да убиеме. Ох. Добре. Така. Хайде. Не знам, що много бяга. Добре. Ако мисля, че не стига толкова храна, колко първо. Да, все набържам не стига. Така. Сега ще отидем да вземем малко дървета. Тук има достъп до вода. От тук направим една река. Дали може да живеем тук? Вау. Тук има гъби. Коза. Добре. О, да. Супер. Беше хиляда коза за бялата. Тук има още една коза и може да си направим легло. Обаче, колко много кози има тук. Добре. Сега ще отрепим малко кози, за да може да вземем волно да си направим едно легло. Така. Така. Тази. И другата бялата. Но не мога да видя. Къде е бялата коза? Има друга. Няма да занимавам повече с кози. Колко вълна имаме? Да, имаме 4 вълна. Купни след 3 бели и една сива. Така, ми си загубих къщата или това на къщата тук? Където си направих. Не, това тук. Добре, но няма нищо. Нали кажем тейбъл в нас? Да. Сега. Сега да красим тейбъл. И направим едно бързо легло. Така. Да вършим на легло. И сега вече е по-добре. Сега вече мога да сте спокойни, ако стане тъмно. Защото знаете, че като е тъмно и излизат мобовете. Бе, тук е перфектна полянка, да мога да направя тук една къща. Добре. Мисля, да те не гъби. Бе, тук ще си напростим на къща. Сега ще отидем малко да вземем дърва. Тук има една черна коза. Да убие ли? Така. О, добре. Има кокошки на голямата гъба. Даже 2. Но тя е във водата. За сега, добре, няма сега да вземем гъба. Да не трябва гъба. Тук ми се видя, че има мина. Уау, тук виждам и кол. Там има айрон. Супер! Добре. Сега. Трябва да си направим къща някъде близко до тук, за да може да имаме достъп до мина, за да може... Не, тук не ще направим на полянка. Брах. Но хора, до тук си да с този клип, възмисля на малко дълъг. Надявам се, ви е харесал. Ако така, може да пасна горе за видеото, да се абонирате за моят канал и се видим в следващото видео.
До скоро!